приятели, здравейте! Ще поговорим за благословенията и проклятията, които следват един народ или една личност. Откъде идват благословенията и откъде идват проклятията? Творецът и Господарят на Вселената е наредил както физическите, така и духовните и моралните закони. Всяка личност и всеки народ, който се съобразява с Божиите закони, наследява благословение. И всеки народ и всяка личност, която върви срещу физическите и духовни и материални закони на Бога, естествено, че ще наследи проклятия и ще мине през много страдания. Бог обича всяка човешка душа. Той обича своите творения и иска да им е добре. И затова е поставил едни морални граници, с които човеците трябва да се съобразяват. Почти във всички съществуващи религии, истински или фалшиви, има намеци или директни заповеди, които човеците са разбрали, че като не се съобразяват с тях, следват наказания, болести и смърт. Тук искам да кажа две думи за думата религия, за която много се приказва напоследък, че хората, които се занимават с традиции, с обряди, са религиозни, но те не са духовни. Това е една лъжа на дявола, която много хитро антихриста я разпространява. Ние знаем в миналото, че думата религия се отхвърляше, като се проповядваше, че религията е опиум за народите. Сега пък се проповядва, че хората, които ходят на църква, палят свещи и следват някакви обряди, са религиозни, но не са духовни. Религията означава връзка с Бога. Разбира се, има лъжливи религии, които установяват връзката не с Бога, а с бесовете, и това естествено им носи проклятия. Библията, която е Словото на Бога, предупреждава човечеството, че ония народи, които не искат да знаят за Божиите заповеди и Божиите наредби, ще страдат и ще загинат като народи. Народа загива от липса на знание. И затова ние искаме на нашите зрители, то колкото ни позволява времето, тази огромна книга, която е Библията, не можем да я предадем с няколко думи, но да ви кажем нещата, които са много важни, ако искаме ние да живеем един благодатен живот, един живот на мир, на радост, на успех, или пък се обявяваме за врагове на Бога и тогава естествено е, че ще бъдем победени. Защото никой във Вселената до сега не е успял и никога няма да успее да победи Бога или да го унищожи. Срещаме и такива хора, които твърдят, че Вселената няма нужда от Бог, че ние ще си създадем Бог и така нататък. Но всичко това води към проклети. Божиите заповеди са записани от великия законодател Мойсей. Ние знаем, че има законодателни органи във всяка държава и те искат или не искат, дори да са най-големите противници на Бога, се съобразяват точно с тези заповеди, които Бог е дал на Мойсей. За съжаление, в много християнски общества се твърди, че Мойсеевия закон вече не важи, че имаме нов завет, и че ние и да нарушаваме Божиите заповеди,
и да нарушаваме Моисеевия закон, няма да имаме проблеми, защото Господ много ни обича, Той ще ни прощава. Така е в Новия Завет тези 10 заповеди, които са дадени на Моисей, са обединени в две. Обичай Господа твоя Бог и ближния както себе си. Но нима може някой да ме убеди, че обича Бога, ако се кланя на идоли. Или ако той си създава други богове, или се кланя на несъществуващи богове. Или се занимава с окултизъм, или се кланя на дявола. Нима мислите, че сатанистите обичат Бога, както и ближния. Вярвате ли, че детето, което не почита и не уважава своя баща и своята майка, изпълнява Христовите заповеди, или онзи, който краде или лъже свидетелства против ближния си, го обича? Така че тия неща са свързани. Ние не можем да погребеме Стария Завет и да кажем, ние сме новозаветни, а в същото време да нарушаваме точно тия Божии заповеди. Една от тези Божии заповеди, която докарва човеците под проклятие, ако те не се съобразяват с нея, е първата Божия заповед – да нямаш други богове. Нашият духовен враг знае, че служението на други богове или на фалшиви или несъществуващи богове вкарва хората под проклятие. Естествено, тези несъществуващи езически богове или боговете на Рим или на гръцката митология за съвременния човек са едни обикновени приказки, в които естествено е, че ние няма да повярваме и няма да ги призоваваме. Но нашия духовен враг успява тези лъжливи богове да ги маскира под модерни, уж научни служения. Тези модерни научни служения са астрологията, радиестезията, окултизъма, спиритизъм и други названия, гадания на ръце, по лице израза, които сега не се наричат така, а се казват френология и други подобни лъжливи науки, които вкарват човеците под проклятие. Хиромантия, много иначе образовани хора считат, че това са науки, които може да доближат човеците по-близко до божествените истини. Истината обаче е записана в Библията. И там е записано да не се намира такъв между вас гадател, астролог, запитвач на мъртви, запитвач на бесове. Защото всеки, който прави това, е гнусен пред Господа своя Бог. И поради тая причина някои народи са изчезнали от лицето на земята, а онзи, който се занимава с такава сатанинска дейност, ще нанесе проклятие не само върху себе си и своя дом, но и върху потомството си до четвърто поколение. Четири от неговите поколения ще бъдат демонично натоварени или обладани.
Тези хора ще страдат, те ще пълнат психиатрите. Лекарите ще се чудят откъде са се вземали тия страдания и тия обърквания на ума, на чувствата на хората. Естествено е днешната медицина, тъй като не приема духовните неща, на тези хора да им постави диагноза шизофрения. Хората, които са демонично натоварени, много добре знаят, че се намират под едно страшно проклятие. Те нямат мир. Те не могат да спят по цели месеци, а някои години наред. Те чувстват насилие върху себе си. Изпълват се с гняв. На моменти са готови да буйстват, да нанасят побой на родители, на близки, на тези, които са около тях, на обичните си. И след това да съжаляват и да плачат. И всичко това е поради нарушаване на моралните закони. Днес човеците не обръщат внимание на това, което говорят, на това, което проповядват, на това, което мислят. На много места в Стария и в Новия Завет Бог ни предупреждава, че нашето непокорство на Бога ще нанесе проклятие не само върху нас, но и върху потомството ни до няколко поколения напред. Тук искам да отговоря на онези наши братя и сестри от евангелските протестантски църкви, които казват, че в Новия Завет нямало такова нещо. Във втората глава от Откровението е записано, че Бог говори на Свети Йоан Богослов да напише писмо до църквата в Тиатир. В Тиатир има една жена, която се представя за пророчица. И град Тиатир я счита, че тя е пророчица. Но тя е лъжлива пророчица, която учи хората да ядат идоложертвено и да блудстват. И Бог ѝ дава време да се покае, но тя не се е покаял. Затова той я осъжда, като я хвърля на постелка, прелюбодействащите с нея в голяма скръб, а децата ѝ ще порази със смърт. И тук питам нашите съвременици, братя и сестри от протестантските църкви, какво са виновни децата на Изавел, че те трябва да плащат със смърт? Ами записаното в Стария Завет, че Бог ще порази до трети и четвърта рода ония, които нарушават Божия закон, се изпълнява и в Новия Завет. Много често проклятията идват не само поради нарушаване на Божиите закони и Божиите заповеди, но те също идват и поради изговаряне на проклятия. Едни мексиканци разговаряха с мен и ми казаха: Петре, ама вие много често се самопроклинате. Как така се самопроклинам? Ами българите много често казвате: ще умра от глад, ще умра от студ, ще умра от удоволствие. Защо трябва толкова често да умирате? Какво е това умиране? Защо не се благославяте? Това е едно само проклятие. Ние не си даваме сметка каква огромна сила имат думите в устата, особено на родителите. Свидетел съм,
на такива изговорени проклятия, които се изпълниха върху живота на децата им. Една жена, която твърдеше, че е православна християнка, че е вярваща, постоянно кълнеше четирите си деца да изпукат, да изпукат. И четирите и деца починаха. Жена на един мой братовчет постоянно го кълнеше да умре. И той наистина умре от инфаркт. Сега тя съжалява за клетвите. Колко често родителите проклинат децата си, като казват: от тебе нищо не става. Без да си дават сметка какво говорят. Ние виждаме, че в живота ни има хора, които са благословени, живеят в мир, в радост, в спокойствие, доживяват до дълбока старост, както е писано в Библията. Праведният ще живее в мир до дълбока старост, сит на дни, а нечестивият ще умре, без да е достигнал и половината на дните си. Кой е този праведник, който живее щастливо, мирно? Кой е този нечестивец, върху когото тегне проклятието? Ами това са хората. Единият се съобразява с Божите заповеди, старае се да ги изпълнява, а другия не мари за Божите заповеди, отхвърля ги и се присмива на Бога и на Неговите наредби. Представете си един човек, че застане на 10-ти етаж и казва: не ме интересуват законите на природата, аз сега ще скоча от 10-ти етаж и ще хвъркна. Дали ще хвъркне? Точно това правят ония, които не мърят за Божиите духовни и морални закони и после се питат и обвиняват Бога, че Той ги е наказал. Без да си дават сметка, че те са се само наказали. Някъде в книгата Числа е записано, че кръвта не може да се изтрие по никакъв начин, освен със кръв. Затова Бог предупреждава: не посекайте, не убивайте вашия ближен, не проливайте кръв, защото кръвта на този човек ще вика до тогава, докато бъде измита или с кръвта на убиеца, или с кръвта на децата му и на внуците му. Но затова хората не се съобразяват и ние чуваме и виждаме колко често нашата страна, медиите съобщават за убити човеци. Техните убийци не си дават сметка, че взимат върху себе си и потомството си проклятие. Тук искам да обърна внимание не само на изпълнителите на убийствата, и те са виновни, но и на поръчителите на убийството. Нека те да не се заблуждават, че могат да се скрият зад убийците. В Библията има един случай, когато цар Давид беше изобличен от пророк Натан. Той не уби Урия, но той нареди на своя военачалник да го сложи на най-опасното място на фронта, и когато противниците нападнат, те да отстъпят и така Урия да бъде убит. И присъдата на Бога беше към Давид: ти уби Урия. Такава ще бъде присъдата върху поръчителите на убийствата. Ти уби този човек с пистолета на изпълнителя. Всички ние до един желаеме да живееме един мирен, спокоен, щастлив живот. Но не можем ние да бъдем щастливи и да живееме благочестив живот, ако нанасаме клетви, ако нанасаме проклятие, ако вършиме зло
върху живота на хората. Една магьосница беше сторила зло. Стараяла се нейната магия да порази един човек, но вместо този човек магията е поразила неговия син, неговото дете. Тогава тя съжалявала пред хората, искала да се върне магията, но когато се върнала, поразила самата нея. Преди няколко дни научихме, че страданието на една млада жена идва от това, че една жестока магьосница и е направила магия за смърт. Магьосницата сега съжалявала. И тази жена страда. Какво удоволствие изпитвате вие, които се занимавате с магьосничество, да нанасете рани, да разрушавате семейства? Какво представляват магьосниците? Това са хора, които отначало биват заблуждавани от дявола, че със своите магии ще правят добро на човеците. Така, например, може да се направи магия за любов. Един богат мъж може да плати на една магьосница, една хубава девойка, да се влюби в него, но от такива бракове се раждат натоварени, обладани, измъчвани деца. В град Самоков една жена, Тона, ми разказа, че харесвала един строен, висок мъж и искала той да се влюби в нея и да се оженят. Тя отишла при ходжата и казала: ходжа, какво да направим? Може ли да направиш нещо, този човек да бъде омагьосан? А той отговорил: добре, чоджум ще стане срещу една жълтица. Жената занела жълтицата, човека се влюбил в нея, тръгнал по нея и се оженили. Но дълго време нямали деца. Отново жената отишла при ходжата. Ходжа, стана така, че нямаме деца. Можеш ли да направиш нещо? А той отговорил: разбира се, чоджум, но трябва още една жълтица. И така на тази сестра се ражда едно момиче, то пораства, но е обладано от тия духове, с които е работил ходжата. Тук искам да ви обърна внимание, че както Библията забранява магьосничеството, така и Корана забранява магьосничеството. Но за съжаление някои ходжи се занимават с магьосничество. Както Библията забранява призоваването на мъртвите и разговори с умрелите, гадатели, врачки и така нататък, така и Корана ги забранява. Но както ходжите, за съжаление има и такива свещеници. Познавам в една църква, те са покойници вече, където се събирали, за да викат душите на умрелите. Недвусмислено забранена дейност от Бога. И така, тази жена съсипа живота си, а ходжата е мислил, че ще направи едно голямо добро. Разказаха ми, че този човек, като минавал границата на капитан Андреево, го хванали с една торбичка с жълтици, конфискували му ги и той поради това припаднал, получил инфаркт и починал на граница. Всички ще минеме през тази врата, наречена смърт. Но магьосниците, дори и да са ходжи,
дори да са владици и патриарси, няма да бъдат в присъствието на Бога, защото на няколко места в Библията е записано: вън от небесното царство са магьосниците. Нека това добре да го чуят ония, които се занимават с такава дейност. В едно село близо до София живееше една магьосница и тази жена нанесе големи страдания на някои младежи, а и на някои деца, а ние се молехме за тия деца да бъдат развързани и освободени, и всички, които пострадаха от нея, днес са живи и здрави. Но се случи едно страшно нещастие с един младеж. Това беше синът на магьосницата. Той беше на работа в чужбина. Завърна се оттам, определиха деня на сватбата. Всичко е било подготвено, всичко е готово. Сутринта в неделя майката отива да събуди сина си, защото се е успал. Днес ще бъде неговата сватба. Но какво се случва, когато влиза в стаята му, се оказва, че той е мъртъв. Когато погребавали нейния син, тя вдигнала ръцете си към небето и изкрещяла със силен глас: Господи, много зло сторих на хората, но пък и ти много жестоко ме наказа. Тази магьосница е покойница. Какво удоволствие е изпитвала тази жена да нанася страдания на младежите и на децата? Резултата е на лице. С каквато мярка мериш, с такава ще ти се отмери. С каквато съдба съдиш, с такава ще бъдеш осъдена. Има и други случаи, когато магьосници са се покаяли. Ние сме свидетели на такива хора. В нашата молитвена група за изцеление на болни дойде един мъж и каза, че иска да се самоубие. Какво да направим? Той казва, че е нормален човек, живее в България, електротехник е по професия, но нощно време, когато си легне, вижда във видение, че из стаята му се разхождат тигри, лъвове, пантери, и не само ги вижда, но ги усеща как го газят и как го душат. Той призна, че се занимават с жена му с магьосничество. Тя прави магиите, той ги разнася по входовете. След като този човек се покая, тези нападения престанаха. Той попита дали може и жена му да дойде, да се молим за нея. Тя също дойде, също се покая, промени живота си. Молихме си и за нея, доведеха и двамата си синове и така този дом беше спасен. Библията ни дава такива примери, когато магьосници са се покаяли. Така, например, в град Ефес, 19 глава от Деяния на апостолите, е описан един случай, когато магьосници са донесли магьосническите си книги и са ги изгорили пред краката на апостолите. Защо ви разказвам тези случаи? Защото много български деца и младежи са поразени от така наречения магьосник Хари Потър. И много младежи получават от лекарите диагноза шизофрения именно поради гледането на подобни филми и четенето на подобни книги.
Напоследък научаваме, че в Япония много деца са пострадали от известните и в България покемони. Духове и духчета. Какво е това? Нарушаване на Божията заповед. Няма никакви духчета, драги деца. Има зли бесове, които искат да се изявят по някакъв начин, да се настанат в тялото на човека, да го обладаят, да го контролират, да го ръководят, докато го погубят. Тук искам да ви кажа също така, че на децата се говори за ангели и за ангелчета. Никъде в Библията не се говори за ангелчета. Има ангели. Дори малките деца, Исус Христос казва, да внимаваме, да не ги презираме, защото техните ангели престоят пред престола на Бога. Винаги гледат лицето на Бога. Не техните ангелчета, а техните ангели. А ангелите обладават голяма власт. В много страни на света книгите и филмите за Хари Потър и покемоните са забранени, защото нанасят големи поражения на подрастващото поколение. В България, за съжаление, те продължават да се рекламират. И ние разбираме по каква причина. Бог е дал такава сила и власт на ангелите, че в Библията е записано, един ангел е поразил 185 000 души в околностите на Йерусалим. При днешните разкопки някои археолози откриват тези купища от кости. Те обаче не признават твърдението на Библията, а твърдят, че там сигурно е действала някаква заразна болест, като чума или холера. Но Библията казва, че тези хора са измрели за една нощ. А чумата и холерата не може да унищожи 185 000 само за една нощ. Ние обаче вярваме на твърдението на Библията, че ангелите имат огромна сила, дадена от Бога. Дяволите също имат някаква сила. Но в крайна сметка Бог и Исус Христос е победител. Затова призоваваме родители, учители, депутати, управници, обърнете внимание на тия зли сили, които поразяват децата на България. Защо трябва да се дават 40 милиона долара, за да се прави детска психиатрична болница, а тези пари не се дадат за вероучение, за да могат децата да бъдат просветени и да бъдат защитени от сатанинските сили, и да бъдат опазени от проклятията, които те им нанасят. Научаваме от медиите, че в чужбина за 10 милиона може да се построи една такава клиника, но в България естествено ще бъдат похарчени 40 милиона, за да може някои хора от построяването на болницата да се обогатяват, да вземат комисионни и вие се досещате в какви размери. Тези хора обаче не си дават сметка какво проклятие ще нанесат върху потомството си. Защото такива средства, ограбени от държавата, рано или късно ще ви донесат проклятие. Да се върнем на само проклятията и на изговорените проклятия.
Библията, която е Словото на Бога, твърди, че едно незаслужено проклятие няма да бъде нанесено върху човека, защото Бог е справедлив. Но това нанесено проклятие ще създаде неприятности на този човек. Кой е човека, на когото проклятието не може да повлияе? Това е праведникът. Библията обаче казва, че всички човеци са съгрешили и няма праведен нито един. Нито един роден от жена. В Стария Завет има трима праведници, които могат да се спасат със собствената си правда, и това са Йов, Данаил и Ной. Но Бог казва, че те не могат да помогнат нито на дъщерите си, нито на синовете си. Със своята си правда те могат да спасат собствените си души. Само трима. В Новия Завет има само един. И това е роденият от девицата, Господ Иисус Христос. Всички останали сме грешници. Но когато човек повярва в Господ Иисус Христос, той получава неговата правда. Неговите грехове се измиват от кръвта на Исус, от жертвата на Божия Син и този човек се променя. Той започва да живее праведен живот, той започва да усеща радостта на спасението, да вкусва от Божия мир. И неговия живот се променя. Чрез Божията благодат новороденият християнин изпълнява Христовите заповеди. Той обиква Бога с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. Разбира се, има християни, които са по име такива, но са пълни с омраза. Един свещеник беше казал по време на Великия пост: има хора, които са бледи от пост, но са жълти от злоба. Това да не бъде с нито един християнин. Не може да мразим ближния или да се бунтуваме срещу Бога и да се наричаме християни. Естествено е, че такъв човек, който изпълнява двете заповеди на любовта, той изпълнява целия закон. Искам да обърна внимание, тъй като говорим за децата и младите, колко е важна петата заповед да почита човек баща си и майка си. Едно чудесно обещание от Бога. Ония младежи, ония деца, които почитат родителите си, Бог обещава, че ще им бъде добре и ще живеят дълго на земята. Кой човек не иска да му бъде добре? Но нашата гордост, лошото възпитание, влиянието на улицата, влиянието на проповедниците на атеизма и слугите на сатаната и на сатанистите влияят върху децата и младежите и те извършват чудовищни грехове против собствените си души и против собствения си живот. Възрастните се очудваме на детската агресия и на тия наистина чудовищни дела, които те може да извършат. Но в душите на децата тези дела вече са посяти чрез възпитанието, чрез сатанистите, чрез филмите. По наше време много млади хора, ученици, наричаха родителите си Морук и Моручка, което значи магара и магарица, и с това влизаха под проклятие. Моето мнение е, че това са
неща, които умишлено се посяват в децата на България, за да вкарат българите под проклятие. Днес по същия начин съм уверен, че има сили, които нанасят проклятие върху децата на България по този начин. Като вместо децата да вярват в Бога и да получават благословения, вместо да почитат родителите си, тези сатанински учители ги учат да хулят родителите си. Те много добре знаят, че дете, което похули родителя си, попада под проклятие. Защото освен благословението, ако почиташ баща си и майка си, ще живееш дълго на земята и ще ти бъде добре, има и едно предупреждение. Който похули баща или майка, който посегне да удари баща си или майка си, да бъде предаден на смърт. Разбира се, днешните власти няма да осъдят такова дете, но небето вече го е осъдило. Затова, скъпи родители, внимавайте каква духовна храна давате на децата си. Учители, внимавайте каква духовна храна давате на децата, защото има едно предупреждение: не ставайте мнозина учители, за да не получите по-голямо осъждение. Ето един случай. Едно детенце на вярващи родители, възпитавано от дома да вярва в Бога, да почита родителите си, изведнъж заявява, че то не вярва в Бога, а вярва в скелетите, вярва в супер японските войници, нинджите, вярва в роботите, а не вярва в Бога. Защо това дете, възпитавано у дома на вяра в Бога, след това е променило вярата си? Естествено, тук имат вина учителите и уния, които сеят тия отрови духовни в душите на малките. Има предложение. Вместо вероучение, в училищата да се изучават източни бойни изкуства. До какво ще доведе това? Каква е целта на източните бойни изкуства? Да подготвят убийци. Разбира се, вината и на медиите не е малка, защото в техните предавания или ще видим убийства, преследвания или извратен секс или нещо такова, което се пуска в най-гледаното време и децата забелязват тия неща. Това е петата заповед. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Ако не почиташ баща си и майка си, няма да ти бъде добре и няма да живееш дълго на земята. Ако пък посегнеш да удариш баща си или майка си, или говориш за баща ти и майка ти хули, тогава те очаква страшно наказание и смърт. Така е отсъдил Твореца и Господаря на Вселената. За съжаление, стигаме до една тема за духовната неграмотност както на учителите, така и на журналистите, които не си дават сметка, че като рекламират окултизъма, като говорят лъжи на децата, те ги отклоняват от добрия път, от верния път. Това детенце, което е заявило на родителите си, че не вярва в Бога, е споделило с майка си, че
Тяхната учителка им е казала на децата, когато през нощта видят падаща звезда, да си пожелаят три желания и те ще се изпълнат. Учителката много добре знае, че няма падащи звезди, че това са метеори, които изгарят в атмосферата, защото ако една звезда падне в атмосферата на Земята, Земята ще изчезне. Лъжи. Дали учителката разбира, че като лъжи децата ги учи да лъжат и те? Слушах по националното радио един учител да обяснява на децата как да си направят багети, с които да откриват съкровища, да откриват вода. Дава ли си сметка този учител, че учи децата на окултизъм? Че тези деца, които ще го послушат, след това ще чуват гласове и ще получат от лекарите диагноза слухова халюцинация. Със съжаление, 60 години атеизъм опустоши духовно нацията и най-вече голяма част от учителите. Затова моето мнение е, че трябва да започне вероучение за учители. Първо за учителите, а после и за децата. Вероучение трябва да бъде предмет задължителен за журналистите. Защото голяма част от тях не са наясно, че чрез екрана децата се зарибяват за опасни игри, в които игри се промъква врага на човешкия род. Счита се, че завършеното образование, освен знание, дава и възпитание и духовна култура на висшистите. За съжаление, срещаме се с такива случаи, които един обикновен, завършил основно образование, работник или селянин, няма да ги допусне нито в мислите си, нито на езика си. Една журналистка, която е завършила висшето си образование и там е изучавала Библията, заявява, че е крайно време да се сложи край на вярата в Господ Исус Христос. Тя разбрала от Библията, че християнството е излишно. Какво точно в християнството е излишно? Любовта към ближния, любовта към Бога, себевъздържанието, крутостта, мира, който проповядва Библията. Какво е излишно в християнството? Какво ще донесе на децата едно такова изказване на известна журналистка? Нищо друго, освен проклятие. Нищо друго. Нека да кажем думите, които Господ изговори малко преди да се завърне в небето на учениците си. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Какво проповядва тази журналистка? Хората да не повярват, за да бъдат осъдени. Естествено е, че самата тя също ще бъде осъдена. Внимавайте, господа журналисти, какво проповядват. Библията ни предупреждава, че в съдния ден човеците ще отговарят
за всяка празна дума. За всяка празна дума. Да не говориме за всяка нечиста дума, за всяка лъжлива дума, за всяка сатанинска дума. Ще отговаряме в съдния ден. Тук искам да се върна на лъжливите богове и лъжливите религии, защото човеците винаги се стараят да се отчуждат от своя Бог, както много деца се отчуждават от родителите и търсят някаква лъжлива свобода. Но рано или късно те, такива човеци, които се отчуждават от Бога, ще си намерят лъжливи богове. И тия лъжливи богове ще ги водят към проклятие. Независимо кои са те. Има много модерни учения, които ни съветват да се откажем от Господ Исус Христос, защото Той бил един обикновен човек, като нас, или пък е бил пророк, или философ. Всички такива учители са под проклятие. В посланието си към галатяните апостол Павел пише: ако дори ние, или ангел от небето, дойде и ви проповядва нещо по-друго от това Евангелие, нека бъде проклет. А в славянския превод е нека бъде анатема. Анатема значи проклет и отлъчен от Христовата църква за вечността. Така че проповядването на други богове или отхвърлянето на триединния Бог носи проклятие. Има и още нещо, което Господ Исус Христос го е предвидил, че ще дойдат такива учители, които ще говорят, че Бог е само Яхова или Бог е само Исус, only Jesus, така е известната ерес сега, която се разпространява и целия свят. Затова Спасителят ни предупреждава: който похули Сина, простено ще му бъде. Но който похули Духа Светаго, няма да му се прости нито на този свят, нито в бъдещия. Така че не можеме да разделяме триединния Бог и да проповядваме ереси, които ни вкарват под проклятие. И ето една от причините, поради която цели народи се намират под проклятие. Те са изопачили Божието Слово, те са тръгнали да проповядват други богове, те са се отчуждили от Бога, отхвърлили са го, и това проклятие е записано в Библията, пада върху главите им, върху домовете им и върху целия им народ. Дали българският народ не е попаднал под същото проклятие? Не се ли проповядват какви ли не суеверия в България? Какви ли измислици и гонене на дяволите с чанове и с други неща? Нима дявола се плаши от чановете или от нещо друго? И всичко това са суеверия, които вкарват народа ни под проклятие. Божието Слово ни предупреждава, че когато човек разчита на нещо друго, освен на Бога, дори на човешката мишца, дори на знанието или философията на човека, той попада под проклятие. Има един наглед красив обичай в България, който се ползва само в България. Т.е. мартеничките, честита пролет. В думата честита пролет има нещо хубаво. Благословение. Хората се благославят. Но когато човек разчита, че като носи мартеничката и като я закачи там на тръна, всичките му болести
и нещастие и проклятие ще се залепят на тръна, е това какво е? Това не е ли суеверие? В какво вярваме? На какво разчитам? Пазите, казва апостол Павел, дни, месеци и години. Дали не съм напразно се трудил за вас? Има хора, които ги е страх да започнат работа във вторник или в петък. Страх ги е да работят в някои от дните на седмицата и треперят. Разбира се, Бог е казал в четвъртата заповед, 6 дена работи и седмия почивай. Необходимо е да се почива. Но решиха атеистите, че няма нужда от почивка. Те изчислиха толкова недели, толкова съботи в годината, по толкова часове, по толкова трудодни, по толкова трудодни. И какво направихме? Направихме едни огромни заводи, които после ги продадохме за по един лев. Защото няма в такава работа благословение. И Библията казва, че нечестивия върши нетрайна работа. Неговата работа е нетрайна. И така се връщаме на още една заповед. 6 дни работи и в седмия почивай. Някога аз си спомням като дете, живеех на село. Неделя беше ден за почивка. Дори в най-важните за земеделието от дни добитъка отиваше да пасе, да почине. Хората се обличаха в новите си дрехи. Предния ден помитаха улицата и дворовете си. И в неделя, чистички, спретнати и скъпани, отивахме на църква, за да получиме Божиите благословения. Знам, че някои ще кажат, защо в неделя, а не в събота. Седмия ден е събота. Добре, пази и почивай в събота. Нямаме нищо против. Но на един от вселенските събори, християните по това време са решили, че епископите са решили, че християните е добре да пазят и да почиват в неделя, неделния ден, денят, в който Господ Исус Христос възкръсна и победи смъртта. Еврейският народ почива в събота, арабите почиват в петък. Един ден Бог иска да пазиме за Него, един ден Бог иска да почиваме. Една от причините болниците да са пълни е точно тая. 6 дена работим, в седния отиваме да строиме вили, къщи и какво се случва след построяването на вилите, които не са вили, а са цели прогимназии, и покриването и измазването на вилата, се появява един некролог. Некролога на строителя на вилата. Това е неспазване на четвъртата заповед. Мислиме си, че Бог е сгрешил, като ни е казал да почиваме. Преумората води към проклятие. А защо се преуморяваме? Защо се трудиме толкова много? За да имаме повече и повече и повече. И какво може да занесем в отвъдния свят? Какво от това, което сме построили, това, което сме придобили, какво, дрехите ли? Апартаментите ли, вилите ли, парите ли, колите ли,
Можем ли нещо да занесем в подводния свят? Голи идваме на тази земя, голи ще се върнеме в нея. Разбира се, нашите тела отиват в земята. Но има нещо, което християните трябва да знаят. Има нещо, което ние ще занесем в подводния свят. Това е нещата, които сме дали на ближния. Нещата, които сме изли от любов. Те върват след нас. Молитвите, които сме принесли за страдащите, за болните, грижите, които сме положили за ония, които са в утеснени, тия неща ще се намерят в небето. А всичко останало, което сме грабили за себе си, ще го оставим. Мнозина се заблуждават и казват, ще го оставим на внуците. Но внуците обикновено го разпиляват. И ние сме свидетели днес, как внуците на ония трудови хора разпиляват събраното и пръскат събраното за наркотици, за алкохол, за хазарт, защото не го оценяват. И така, нека да запомним, че преумората, неспазването на почивката води към болести и проклятия. Това е една от причините, поради която болниците в България са претъпкани. Когато Бог благославя човеците и когато хората слушат Господа своя Бог, Той освен благословенията се е погрижил и за техната защита. Когато Бог благослови Авраам, Той му каза, че всеки човек, който го благослови, и той ще бъде благословен. И всеки, който го прокълне, ще бъде проклет. Авраам е баща на евреите, но той е баща и на вярващите. И когато един човек проклина евреите, той попада под проклятие. Когато някой благославя евреите, той получава благословение. Когато един човек проклина християните, той попада под проклятие. А когато ги благославя, получава благословение, защото има едно обещание на Спасителя. Ако някой ви напои само с една чаша студена вода в името на Христови учители и последователи, няма да загуби наградата си. И който приеме ученик в името на ученик, ученическа награда ще получи. И който приеме пророк в името на пророк, награда на пророк ще получи. От историята знаем, че еврейският народ е бил преследван на много места. Бил е роб в Египет, бил е роб в Вавилон, но духът на Египет е бил смачкан и Вавилон е също е бил пометен. И всички ония, които са преследвали и проклинали евреите, е трябвало скъпо да плащат. Един ден разговарях с една жена, която работеше в държавната библиотека Свети Кирил и Методи. Тя е жена с висше образование и тя ми каза, брат Петре, аз много мразя евреите. Не мога да ги понасям. Защото те са лукави, те са хитри, те са алчни. Те убиха Господ Исус Христос. Попитаха, вие вярвате ли в Бога? Да, вярвам. Вярвате ли, че Исус Христос е Божия син? Разбира се, че вярвам. Вярвате ли, че Дева Мария е неговата майка? Разбира се, вярвам и почитам Света Богородица.
А почитате ли светите апостоли? Да. А Моисей? Да. А пророците? Да. А християните на Петдесетница, първите християни? Да. Ами, сестро, всички те са евреи. Как така са евреи? Ами, евреи са. Исус Христос е роден от еврейка, едно еврейско момиче, Дева Мария. И Моисей е еврей. И апостолите са евреи. И голяма част от пророците са евреи, макар че има и нееврей, като Валаам. Ау! Как съм могла да мразя евреите до такава степен? Антисемитизъмът нанася проклятие на човеците. Нанася проклятие на човеците. Огромната омраза, която сега бълват палестинците и съседните народи на Израел, няма да им донесе благословение. В това може да бъдете убедени. Затова нека да внимаваме. Ние да не изговаряме осъдителни и хулни думи въобще за евреите. Тази жена започна да се вайка и казва: от сега нататък няма да посмея да кажа нито една дума против нито един еврей. Дано Господ да ми прости всичките изговорени хули против евреите. Тогава и казах: сестро, но искам да ти кажа нещо. И Юда Искариотски е еврей. Има един закон в логиката, според който не бива никога да се вади извод от частни случаи за общото. Не можем да мразиме германския народ, защото Хитлер бил запалил Втората световна война. Не можем да мразиме руския народ, защото по времето на Сталин са избити хиляди и десетки и милиони човеци. Не можем да мразиме китайския народ заради избитите 70 милиона китайци от Китай, по време на китайската революция. И така, нека да не нанасяме самопроклятие върху себе си, като изговаряме думи на антисемитизъм. Защото думите записани в Библията, който те прокълне, ще бъде проклет, ще дойдат и върху нас. Нека да се научим да благославяме евреите. Да благославяме и руснаци, и американци, и араби, и палестинци, и турци, и китайци. И тогава ще бъдем чада на благословение. В книгата Деяния на апостолите е описано, че апостол Петър говори в дома на Корнили и казва: вие знаете колко е забранено на юдеите да общуват с иноплеменици. Бог обаче ми откри, че аз не бива да считам никой човек за нечист. Аз не трябва да считам никой човек за нечист. Защо? Защото всеки човек е сътворен по образ и подобие Божие. И когато ние хулим този човек, ние хулим неговия творец. Ние хулим Божия образ. И така хулите, които се изговарят по адрес на един или друг човек, те падат върху нас и ни носят проклятия. И особено, ако хулиме чадата на Авраам, ако хулиме Израел и ако хулиме християните и църквата. Една жена има болна дъщеря. Тя има нервно-психични отклонения според медицината.
майката на това момиче изповяда пред мен, че много е обичала да употребява думата «откачени». Тази е откачена, онзи е откачен. И сега има дъщеря, която има точно такива проблеми. А тези, за които тя е говорила, че са такива, явно не са били такива. Но предупреждението на Бога да не укоряваме, да не осъждаме, да не хулим сляп, глух, ням, психично болен, обладан, действа, когато ние се присмееме над такъв човек. Нека внимаваме какво излиза от устата ни. Защото от думите си казва писанието «Ще се осъдиш» и от думите си «Ще се оправдаеш». Как да постигнем това? Така че да обичаме всички човеци и да обичаме всички народи. Какво са дали евреите на човечеството? Светата Библия, законодателя Моисей, светите пророци, Господ Исус Христос, светите апостоли, първата църква в Йерусалим, родена на Петдесетница, това ли заслужават те да бъдат хулени? Нека да гледаме това, което са дали на човечеството и да се радваме заедно с тях и да ги благославяме. Нека да търсиме и в другите народи какво са дали на човечеството. Нека да търсиме и да се запознаеме с техните свети. Всеки народ е имал пророци и свети. Ако ние се запознаеме с техния живот, тогава ще се научим да ги обичаме. Като обичаме светиите им, ще обичаме и народа им. Тук искам да ви обърна внимание, че не всеки, който нарича себе си евреин, е евреин. И не всеки, който нарича себе си, че е син на Авраам, е такъв. Сигурно ще ме попитате, а книжниците и фарисеите, които предадоха Исус на Пилат, за да бъде разпънат и убит, и те ли са евреи? Веднъж разпитваха Господ Исус Христос, фарисеите искаха да го хванат в някоя дума и да го обвиняват. И се хвалиха, че те са Аврамово потомство. А той им каза: «Вие сте от баща дявола, който е човековиец, и вие искате да вършите похотите на баща си, защото искате да убиете мене, който ви казах истината». Йоан Кръстител също предупреди книжниците и фарисеите, когато дойдоха при него да бъдат кръстени, и им каза: «Рожби ехиднини, кой ми подсказа да бягате от идещия гняв? И не дейте да мислите в сърцата си, че сте Аврамово потомство, защото аз ви казвам, че от тези камъни Бог може да си издигне потомство». Тоест има евреи, които са забравили, че са евреи. Гледах по телевизията един евреин, който заявяваше гърмогласно: «Аз не искам Бог да избере еврейския народ. Нека да се избере друг народ». Е, този човек не е евреин. А апостол Павел пише, че не тези са евреи, които само по плът са наследници на Авраам, а онези, които по дух са наследници на Авраам. Защото освен евреите, наследници на Авраам са измаилтяните от Измаил, а също така
и от Хетура, други племена около Израел са родени също от Авраам, но те само по плът са от Авраам. Но ние предупреждаваме, че антисемитизма като дух, който обладава човеците, вкарва хората под проклятие. Омразата по принцип срещу всички евреи ви вкарва под проклятие. Не можеме да слагаме всички под един знаменател. Тъй като разговаряме върху Божиите заповеди, добре е всеки един от нас да ги знае. Тези 10 Божии заповеди бяха дадени на Хорив на Мойсей, записани на камени скрижали и те са стигнали и до нас. Първата заповед е: аз съм Господ Бог твой, да нямаш други богове освен мен. Втората заповед: не си прави кумир и никакво изображение на това, което е горе на небесата, което е долу на земята, което е под земята, и не му се клани. Много хора, които се занимават с астрология, си имат съответни звезди и там им се кланят или на самото слънце, или на небесните тела и така си правят кумири. Третата заповед е: не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог. Защото Бог няма да остави ненаказан онзи, който на празно изговаря неговото име. И тук искам да се спра само за едно изречение, че има случаи, когато някои хора се заклеват, говорят някаква лъжа и казват: Бог ми е свидетел. Такива хора може да получат жестоки наказания. И аз съм свидетел на такива хора, които заявиха, че Бог им е свидетел, когато те говореха неверни неща, те се разболяха и починаха. Бог не се шегува, когато пази авторитета на своите думи. Четвъртата заповед е: пази съботния ден и го освещавай. 6 дена работи, в 7-мия почивай. Петата заповед е: почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Шестата заповед е: не убивай. Седмата: не прелюбодействай. Осмата: не кради. Деветата: не лъжесвидетелствувай против ближния си. И десетата заповед е: не пожелавай. Не пожелавай жената, къщата, вола, осела, нищо, което е на ближния. Не го пожелавай, защото когато го пожелаем в сърцето си, след това лукавия ще ни помага ние да го откраднем. Нека да се спрем на заповедта не убивай. Има много предупреждения, в които Бог предупреждава човеците, че той мрази две неща. Хора, които обвиняват невинни, и такива, които оправдават виновни. И двете са мерност пред лицето му. Защото много често в живота се случва, че виновният бива освободен, а друг става изкупителна жертва за него, невинния. И Исус Христос е изкупителната жертва за всички нас. Но когато бъде пролята невинна кръв, тогава върху този, който е пролял тази невинна кръв, или върху народа, който е извършил това злодеяние, пада проклятие. Евреите проляха кръвта на Господ Исус Христос.
Мнозина от тях са крещяли по онова време: разпни го! Но след 37 години всички те бяха разпънати на кръст от император Тит, защото около 240 000 евреи в района на Йерусалим и жители на Йерусалим са били разпънати на кръст. Тоест, изпълнява се това: с каквато съдба съдиш, такава ще бъдеш осъден. С каквато мерка мериш, с такава ще ти се отмери. И затова Бог предупреждава: не убивай, не проливай кръв. Пред една църква един сляп човек, или както сега ги наричат, незрящ. Защо измениха думата сляп, като че ли тя е някаква проказа? Нека да е по-нежна. Незрящ човек плачеше и разказваше историята на неговото ослепяване. Той бил 16 годишен, когато пожелал да изпълни смъртната присъда на един кмет, който е бил кмет на едно село в Софийска област. Този кмет обаче бил негов кръстник и му казал: не върши тая мръсна работа, ще навлечеш проклятие върху себе си и върху потомството си. Остави друг да я свърши. Но този млад човек казал: не, аз искам да те застрелям. Под натиска на песовете този млад човек застрелял своя кръстник. Но станали промени, заминал той за фронта и там пада един снаряд близо до него, осакатява го, ослепява го. И когато той е в болницата, си спомня думите на своя кръстник: не върши тая мърсотия, не се цапай, не цапай ръцете си с моята кръв, това ще ти донесе проклятие. И той твърдеше пред входа на църквата: навлекох си проклятие, като пролях кръвта на моя кръстник. Много са примерите, които може да сте слушали вие, драги зрители, а и аз съм слушал много примери, когато са били убивани невинни хора, когато се е проливала кръв и тази кръв е викала след това за отмъщение. Един мой роднина ми разказа, че във войната с румънците бил пленен един войник, който знае български език, и казал на войниците: имам 4 деца, имам съпруга, имам родители болни. Аз не желая тая война, докараха ме тук да се бия срещу българите. Отведете ме в плен. Войната ще свърши рано или късно, за да се върна и да отгледам децата си. И тогава командира на ротата казал: заведи го в обоза назад и предай го при пленниците да бъде. С пленниците обезоружили го, изпратили го. Един от войниците казал: може ли аз да го придружа? И той го придружил до някъде, чул се изстрел, върнал се и казал на командира си: светих му маслото. Къде ще го вода сега назад? Къде е тръгнал в България? Това заслужава. След обед обаче румънската артилерия започнала да стреля срещу позициите на българите и един камък, както били в окопите, ударил този човек по главата. Той започнал да поскача, както казваше този мой роднина, като заклан петел. Скачал, скачал, скачал и утихнал и умрял. И войниците си казали: колко бързо го настигна Божието провидение. Да, има Божие провидение. Не бързайте да проливате кръв.
защото кръвта вика за отмъщение. И кръвта не се измива по никакъв друг начин, освен чрез кръв. Вашата или на потомството ми, потомството ви, така казва Господ. Ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. Как ще стане това, не знаем. Тази е една от причината, поради която много българи днес загиват по пътищата на България. Над 1000 души всяка година. Погледайте се и вижте, чии синове и дъщери загиват. Не са ли те синове и дъщери и внуци на уния, които са проливали кръв? А за да не става това, какво трябва да направим? Трябва да приемем, че кръвта на Господ Исус Христос може да покрие тази кръв, когато убийците, или децата, или внуците им се обърнат към Бога и кажат: Господи, съжалявам, че пролях кръв на човек, когато ти си заповядал не убивай. Прости ми този грех. Но трябва да повярваш, че Исус Христос на Голгота на кръста е пролял собствената си кръв за нашите грехове. Ако пък си внук или син на такъв, който е проливал кръв, кажи: почитам родителите си, почитам дедите си, но се отричам от греховете. Ако те са проливали кръв, аз не одобрявам техните дела, за да не падне проклятието и върху тебе. Тогава Христовата кръв ще покрие тази кръв и ти няма да плащаш за греховете на баща си, майка си или на дедите си. Тук искам да вметна и това, че абортите също са проливане на кръв. Има хора, които съветват забременалите жени да абортират. Има жени с по 7, 8, 10 аборта. Какво значи това? И те след това пищат и плачат и питат, защо децата и внуците им са болни? Защо страдат? Защото кръвта на пролятите вика към Бога за отмъщение. Тези хора, които са извършили това престъпление, извършват убийство. Това, което ви казах за отричане от кръвнина, от наследствените грехове, е описано в книгата Изцеление чрез вяра в Бога, в отделна глава, Мирния договор на грешника с Небесното царство. И ние по-натам, в отделно предаване, ще разгледаме този мирен договор и ще говорим и за отричане от наследствените грехове. Тъй като в Библията има на много места, не мога да изброя колко са, където Бог предупреждава човеците, че те и децата им ще бъдат наказани до трето и четвърто, а някъде и до десето коляно. Има един документ, в който Министерският съвет на Германия на 20 януари 1942 година е вземал решение да бъдат убити 11 милиона евреи. Сигурно не е случайно това, че във Втората световна война са загинали точно 11 милиона германци. Ето че отново мерката, с която ние мерим другите, идва върху главите ни. И попадаме под проклятието на такива решения. Никога не взимайте решение в сърцето си да убиете един или друг, да избиете една нация или едно племе. Защото такива решения ще паднат върху главите ви. Или решавате да унищожите едно семейство или един народ, за да му завладеете къщата или имота или нещо друго,
Бъдете сигурни, че това проклятие ще падне върху вас и не то, а вашата фамилия ще бъде изтребена. Но сега да поговорим и за другите убийци, духовните убийци, които са още по-опасни. Защото Господ Исус Христос казва, не се плашете от тези, които убиват тялото, а на душата нищо не могат да сторят. Но ще ви кажа от кого да се боите, от този, който като убие тялото има власт да хвърли душата в огнения пъкъл. А кога душата ще бъде хвърлена в огнения пъкъл? Тогава, когато тя отстъпи от своя Господ, похули